Я тебя
Къде е тука ли? Тука се спираме по средата. Ти бъде си. Ей, хайде! Битки трябва да отприе. Ще минава хора, разбирате. Минава се от тук. При някои те ще слеги, да. Значи ние тук сме. Трябваше обратно. Ще се я кара за него. Хани. Ти е хорошо. Еми, той ме закрива. Така, дай всеки да си каже. Какво ще спаси Стара Загора? От лицемерие и злоба. От завист и злоба. От безразличието. От корупцията. Най-вече. Всеки какво си написал да си казва. Няма вечни общински съветници. Време е за нови лица. Нови... Време е за промяна. Да. Няма нова. На статуквото. Точно. По-добра автотранспортна схема на града. Да. Да се изчистят закутите от малките улички на кварталите. По-добро отношение на града. Да променим от рутината. Да променим малко селата. От към добро. Да се прави нещо за селата. Да, сложите на полиците в селата. Има боя, да направят църквата в кой ганче? Транспорта трябва да се. На ваша ви е правил. В селата са. Да, няма транспорт на улица. Ма не трябва ли с номерата да мине отзад и да ги дигне? Я не съм такова. Виж, Тони, не, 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 не